Здравейте, здравейте, приятели, гощо паса издъни. Бях се затърчал тук из нивото и забрах, че изобщо има бос, има наритиха готскин дулото. Да, съмятаме при тях. И да се метнем, вижте нещо много полезно за вас. GameWorld.bg предлага дигитални ключове за игри на почти всички платформи. Steam, Epic Games, PlayStation, Xbox и други. Използвайте код MCKBG за 10% отстъпка, важи и за намалени артикули. Let's game! Още подробно ще намерите долу в описанието и айде отиваме при готски на дулото да си връщаме за това, че ядахме бой. Опа, Георги! Гошинце, моето момче. Ой! Абе, това как се бягаше от него? Това е моето момче. Добре, бай, Георги. Тук няма нищо ти те... А, има, бе. Готскин, моцкин. Ела, бе, папагал. Георги! Айде! Дърпаничков готскин дуо! Как се заиграл предния път, затова ритнах камбаната, така? Ама случва се гощо, как няма се издъни. Благодаря ви, приятели, че бяхте с мен. Довиждане до следващия път.